Здравейте с посвета и у нас на 1 септември. Жълт код за екстремално високи температури и днес в по-голямата част на страната. Високо става и рискът от пожари. Пожарът в Боровата гора над Карлово се разрасна. Каква е засегнатата площ и ситуацията сега ще разберем от Станислава Христозова. Добро утро! Добро утро, колеги! Пожарът в Боровата гора над Карлово се разпространи на площ от 40 декара вече. На място са 30 служители на Държавното горско стопанство, пожарникари, а също така на подкрепа и помощ се бяха призовани да се включат и военнослужащите от 61-ва Стрямска механизирана бригада. А вчера до около 23 часа през нощта бяха изградени композиции от шлангове и бензинови помпи, за да може да се подава вода, тъй като теренът, на който бушува пожара, е много труднодостъпен, стръмен и скалист и до там единствено може да се стигне пеш. Затова и всички участници в потушаването на пожара излезнаха с пръскачки и ръчни материали. До края на деня, ако има необходимост, също така ще бъдат призовани още служители на горското стопанство, пожарникари и доброволци. Това е за сега от тук. Благодаря ти за тази информация, Станислава Христозова, за пожара край Карлово и към Калофер сега, където безводието в града ще изкара след час местните жители на протест. Хората се жалват, че ежедневните аварии на водопреносната мрежа влошават качеството на водата. За проблема, който е от години, са сезирани две министерства на околната среда и водите и това на регионалното развитие благоустройството. От ВИК Пловдив са обещали да подновят тръбите на някои от главните улици в града. Срокът за това обаче е изтекал вчера, а ремонтът не е започнал. Хората в Калофер са притеснени, че безводието ще попречи и на противоепидемичните мерки в училищата. Ще ви дам един пример сега даже и с училището, което в момента трябва да изпълнят 30 страници горе-долу предписания от МОН и от Министерството на здравеопазването. Обаче и те са без вода. Или с малко налягане, ниско налягане. И в същото време даже са ограничили само едната туалетна да се използва. Накупили са си дезинфектанти за над 100 левове и в същото време те не могат да се изпълнят техните предписания. Вече може би месец е безводие. Ние сме тук за лошото качество на водата, което ще видите и на какво мирише. Втория проблем е... На какво мирише? Ами на тиня. Вече 7 години аз хода на 6 км по пътя за паниците, има една чешма и оттам наливаме вода, защото, както ви каза и госпожа Загорска, водата просто не се пие, мирише. Здравният министър издаде 3 заповеди във връзка с удължаването на извънредната епидемична обстановка до края на септември. Отпада изискването за отрицателен PCR тест и карантина за пристигащите от Турция, Сърбия и Беларус. Същото важи и за чешките туристи. Възобновяват се присъствените учебни занятия. На работодателите се препоръчва при възможност да прилагат дистанционна форма. А според последните данни за разпространение на коронавируса у нас, 76 души са дали положителни проби за COVID-19 при направени 4330 PCR теста. От началото на епидемията заразените у нас са 16266. В болница са настанени 727 пациенти. Излекуваните са с 170 повече за денонощието. Жертвите на болестта са 16. Сблъсъци между привърженици на управляващи и опозиция след изборите в Черна гора. Противници на президента Мило Джуканович, който спечели изборите, но вероятно няма да може да сформира кабинет, се събраха на протестно шествие в центъра на Подгорица. Те обаче се срещнали с симпатизанти на Демократическата партия на социалистите и се стигнало до размяна на остри реплики и удари. Лидерът на най-голямата опозиционна партия призова своите привърженици да празнуват края на ерата Джуканович по домовете си, за да не се стига до нови сблъсъци. Така се разделяме. Още актуална информация ще откриете на сайта на Българската национална телевизия. Последвайте ни и в социалните мрежи. Останете с утрешния блок.